С огромно мнозинство депутатите гласуваха проекта за закупуването на два нови многоцелеви патрулни кораба за военно-морския ни флот. Предвидени са два варианта за придобиването им – да бъдат купени или да бъдат произведени в България по лиценз. Те трябва да бъдат окомплектовани с основно въоръжение и корабни изделия. С това решение на Народното събрание практически става закон и ние като политическо ръководство на Министерство на отбраната сме длъжни да го изпълним. От тук нататък следва подготовка на процедурата за изпращане на искания за предоставяне на оферти към потенциалните участници и очакваме в перспектива до края на годината процедурата да бъде приключена. Като част от въоръжените сили на България, основната задача на новите кораби ще е гарантиране на суверенитета, териториалната цялост и независимостта на нашата държава по море. Разбира се, целта на тези два модулни, многофункционални патрулни кораби е да продължи освен ангажимента, който имат военноморските сили към гарантиране на морския суверенитет, така и да има възможност да изпълним ангажиментите към Европейския съюз, както и към Европейската система за колективна сигурност. В момента три от бойните ни кораби са към края на своя живот. Това е, са корабите фрегатата Смели, корветите Решителни и Бодри. Идеята е с придобиването на тези два модулни патрулни кораби, които ще имат изключително високи бойни способности, възможност за базиране на вертолет на тях, ще заменят тези три кораба, без да има не само загуба на способности, но и изграждане на нови, такива каквито са адекватни на изискването на морската сигурност.